Къде сме сега? Пред моята къща в село Дрен, в двора, който имам от дядо ми. Под Ореха. Аз имам двойно семейство. Този, който ми е по кръв дядо, той е свещеник, Михаил Попов. Но тъй като се е наложило баща ми да бъде осиновен поради кончината на неговата майка, моята баба, тук бяха неговите втори родители, дядо Видин и баба Стоянка, които бяха и мои най-близки хора, при които отраснах в този двор и които са ми толкова близки, колкото и кръвните роднини. Как реши да започнеш с скулптурата? Всички важни неща тръгват от детството, както сигурно знаеш. Просто откакто се помня, обичах да рисувам и да си дялкам фигурки, да речеме от борова кора, примерно. А другото, което мисля, че ми е изключително важно, то е спомен от пълните с животни помещения на тази плевня, която някога беше плевнята на дядо ми, а по-настоящем е ателие, моето ателие, което ме приюти от годината 73-та, веднага след като завърших академията. Така че този спомен за тези неща, мисля, че продължава най-трайно да стои в мен и да продължава да ме мотивира. Мисля, че няма друга причина. Разбира се, след това, след като видях чудесата направени в моята област, но то беше сравнително късно. Бях вече така ученик, книги, но не съм бил от хората, които са били така обречени на това от много ранно време. Това е моето начало. Много скромно. На какво ти научиха близките ти? Това е основно нещо. Аз съм огромен късметлия в тая посока, нали, и затова твърда, че
родовото чувство, семейното чувство е изключително важно от гледна точка на какво. Те не са били художници, моите хора. Първото нещо, според мен, е един стоицизъм към живота. Едно огромно трудолюбие и бих казал една устойчивост към живота. С лекота, бих казал, с това природно носене на феномена живот. Дядо Видин и баба Стоянка селени хора. Баща ми лекар с 3 специалности с най-ниската заплата, който нямаше собственост през целия си живот. Но за мен той не е само моя баща, той е моя лидер като мъж, като баща, като личност, като човек. Как оцеляха те в онова тежко време? Точно за това. Ето, например, сега. Той е тайфун, който отне собствеността на селянина. В първия момент с луда съпротива, както знаеш, нали? Но аз съм бил твърде малък тогава. Аз съм роден след войната, все пак. В началото страшна съпротива от страна на земеделците. Включително и в нашия дом. След години дядо Видин казва: абе, миле, оти оно било по-лесно, бе. Оти се толкова дърпахме да ни бият, нали? Оно било по-лесно. Но след това, една случка, която няма да забравя, гледай, вика, той оди през житото, оди с камиона. Това е лебове. Нарочно ти говоря на диалект, защото така е по-изразително. Това е грех, бе. През лево не може така да се оди, бе. Това няма да кара дълго. И то се случи. А това, разбира се, казвам го малко и като метафора, но това беха оценки на хората, които, като почнеш, какво ли не бяха преживяли. Та Балканска война, та Първа война, та Втора война. Баща ми, как мога да не го считам като основа на личността ми. В конкретика не мога да ти кажа, не, има и конкретика. Например, той върви, разхождаме се и си цитира в оригинал, да речеме, Пушкин. Цитира си от само себе си. Ето така. Беше завършил само една мъжка гимназия в София, след селското тук съществуване, и тя обаче е била на такова ниво, че той си цитираше постоянно латинските сентенции, нали? Или си рецитира, така, разхождайки се, без да ти казва нищо конкретно. В онова ранно време, нали, си представяш, че когато си съвсем млад, ти минаваш през всички кръстовища. Първото, това, което имаш дядо ти, Балканската война. Второто, баща ти. Третото, тогавашния догматичния период, в който, нали, в първо отделение се пише на дъската Сталин значи мир. 15 години по-късно се развенчава товарищ Сталин и се казва така. 50 години по-късно се казва, ма той е сатрап и направил това и това. Представяш ли си, викам си, запитват ли се хората, когато правят оценки, как може да бъде формиран един психически модел, през който са минали толкова коловози? Сложно нещо. Затова ти ги изброявам всичките тия коловози и си мисля, че може би в моите предмети се чувства цялата тая многопластовост. Даже нарочно избегвам други думи. Многопластовост, през които формирана личността. Кога ти е бил първия сблъсък с системата и имал ли си такъв? През комсомолски секретар е човек, който, примерно, виждаш, че никакъв потенциал, нали, това смешно вървене в някаква смешна иерархия. Още тогава го чувстваш като смешно. След това, когато за първи път ние чухме Битълс, може би 68 година. С малката плочка, да речеме, Yesterday беше, на Рей Чарлз, може би, Синя луна и хванах един тигър. Те бяха едни такива плочици, които ги чухме тогава и изведнъж, нали, си викаш, това е другата страна на друго нещо, съвсем друго, другото някакси априори никога не ти е било симпатично в неговата
на Менде, в неговата декларативност. Аз имам огромен късмет като личност. Това е само на 50 км от София. Аз никога не съм прекъсвал връзката с семейството и това ми даваше някакво вътрешно спокойствие, че има къде да отида. Аз тук отгледах децата си. Без да нямаш нищо, нали? Обаче знаеш, моето семейство е до мене. A blue moon of Kentucky, keep on a shining, shining. Shine on the one that's gone and left me blue. Blue moon of Kentucky, keep on a shining. Shine on the one that's gone, left me blue. Well, Как се оцелява? Ами, значи винаги започвам с огромната благодарност към Бога, че аз успях да бъда скулптор от завършването на академията до сега. В първата фаза, в предишната система, винаги ще го повтарям, първо намирам, че съм късметното поколение, в което време големите имена в нашето изкуство бяха направили една политика да е светло името на Светлин Русев. Според теб, какво е привлякло Светлин Русев в твоята скулптура? Това е много основен въпрос, за който аз, понеже винаги ще изтъквам своето отношение към него, не само към мен, а към движението в българската пластична култура, което за мен означаваше в онези времена, той беше проводник, бих казал, на всички най-основни течения от европейския модернизъм, през моето време говоря, в общите художествени изложби. Това за мен е факт. С какво аз точно ми е трудно да кажа, защото е много личен въпрос. Само мога да кажа, че очевидно в мое лице той виждаше човек, който вероятно, как се нарича това в физиката, кохерентност на честотите на вълните или нещо такова. Защото някои от най-паметните работи, които съм правил, ги дължа на него. По причина, която той е преценил. Да речеме, фигурата на Бешков, годината 83-та година, имаше национална изложба на тема просветителите. Нали? И той ми казва: Попов, да направиш фигура на Бешков. Аз се смутих, викам: ма как ще направя, нали, не съм озрял. И той само се захили. Аз, разбира се, тогава, знаеш, всеки млад човек казва: може пък, щом вижда нещо в мен, я да опитам, нали. Направих тая фигура, която в националната изложба участваше. След това се взе тя е пред галерията в Плевен. Вероятно си я виждал, една почти 3-метрова фигура. Допускам, че това, което мога да кажа за него като художник, нали, първо, че пластичната култура, с която той разполагаше, и посоката на пластицизма в най-широкия аспект, в европейския и българския модернизъм, мисля, че той е
реален нейн следовник. Не казвам последовател, защото последовател е груба дума. Но човек, който вярва в това, че ние чрез пластичния изказ можем да направим своите... Нали, сега се казва малко уморената дума послание. Това не е послание, а себеизразяване. Другия момент, който вероятно е усещал в мен, че аз имам някакво чувство за принадлежност към мястото, в което съм. Разбира се, безкрайно съм се повлиял като мислене, като оформяне на моята художническа личност от Джакомети, от Пикасо, най-вече може би от италианския модернизъм, от Марини, Манцу и разбира се от нашите майстори. Започвам, разбира се, с Лазаров и Далчев. През това време Галин, Крум, Величко Минеков бяха направили вече едни партини за нашата, бих казал, европейска посока в скулптурата и в живописта. Това поне е моето усещане. Вероятно там са допирните точки, защото аз също ги чувствам като много близки тези неща. Считам, че нали, ние се себеизразяваме независимо като човешки същества, но тъй или иначе принадлежиме на определени културологични специфики, защото все пак културата мисля, че е една диаграма на едно конкретно място, на една конкретна културна традиция, на една конкретна, бих казал, ако щеш, историко-географска среда, в която се появяваш. Как оцелява в сложното време? Вие сте работили в различни среди. Сложното време за мен има първото, винаги ще кажа, трябва да отчетем направеното от хората преди нас. Като погледнеш догматичното време в другите източноевропейски държави и най-вече да речеме в тогавашния Съветски съюз и като видиш, че в това време творческата зрялост на Далчев, на Ненов, на плеядата наши изключителни художници, те просто бяха факт, който не може да не ти действа заразително. Когато излязох от академията, Генко пееше Армстронг в мазето на СБХ. Влизаше, знаеш, с неговата ураганна природа. Това беше изключително вдъхновяващ пример. И това, без да сме, ние не сме се познавали, разбира се. Но ти като гладно улично куче следиш живота. Ние бяхме гладни, ако щеш и в библиотеката да гледаш световната култура. Без да имаш конкретния, директния контакт. Тези неща за мен бяха много важни. И винаги казвам, защото според мен ти също си го показвал в твоите филми, трябва да се признае значимостта на фигурите, на нашите основни личности в нашата култура, защото те са
наистина, те са важните. Те са онези, които направиха въпреки. Страшно харесвах този сайт на светла му памет на Стефан Джамбазов, защото това е и мое споделяне. Културата, според мен, е дълбинната, истинската, могъщата е въпреки. Казват, че си бил галеник на Светли Русе. Сигурно съм галеник. През тяхна гледна точка бих ги помолил да дойдат и да изброят. Да сложат 2 точки и да кажат по тези причини. Аз, ако го казват, добре, само че ще ги попитам. Означава ли галеник, след като завърших академията, дойдох в плевнята на дядо ми, работих на ливадата преди да я затворя, нали, защото започнах със свои ръце, зидах, мазах. След това, благодарение на чапа, направихме една примитивна леярна тук в двора и ляхме 20 години бронз, за да участваме в изложбите и да правиме самостоятелни изложби. Не съм имал спонсор тогава. Галеник беше не само моя милост, а една... Нека влязат в всички тези колеги, които го казват, нека влязат в депата на всяка от големите галерии на България и да видят какъв е продукта на нашата генерация. Казвам нашата генерация. А и не само, защото тогава ще видиш, че в тях има, в тези колекции има Генко, има Иван Ненов, има... Тоест, терена, който са извоювали тези достойни хора преди мен, аз не мога да кажа, че е само моя лична привилегия, за да бъда едноличен галеник. Въпреки че аз не се обиждам от такава дума. Но нека дойдат да си поговориме в какво се състои тази галеност. С това, че като ми каза Попов да направиш фигура на Бешков, аз казах не мога. Направих я. Тя се откупи за 2000 лева. Той много често се смееше. Този паметник е най-евтиния в България, защото е откупен от национална изложба. Галеничеството се състои в това, според мене, че вероятно в психологическите пространства се появява някаква близост. Но това не е само с мен. Мога да сложа 2 точки и да направя един внушителен списък от сериозни хора от моята генерация, от по-предишните, които няма как да ги наречем всички лични галеници на Светлин. Светлин беше това, което се е случило с Шиндлер по времето на най-зловещите случки от Втората световна война. Достойният човек, който е спасил хилядите хора, намерил е формата и начина и е заложил себе си. Светлин има точно тази роля в нашата култура
Ванга го дължа на Светлин. Тази случка, паметна за мен, беше като с Бешков. Направи портрет на Ванга и аз се захванах, като го счетох, че това е нещо много, бих казал, и персонално, не само като личен респект към личността на едно чудо, нали? Защото сега как да кажеш, ма какво е Ванга? Не знам, Божие чудо. Иван Кирков, ти и Светлин дойдохте, ти дойде и казваш, ето, какво да кажа, Иван, великолепен, страхотен художник. Отчетох ги тези задачи като някаква привилегия, професионална привилегия, която ни дават големи професионалисти преди мен, направили своите пътеки. Кое те привлича повече, фигуративното или абстрактното? Погледнато фактологично, вероятно съм работил много повече фигуративно. То сигурно е главно заради моята специфика, но под абстрактно аз разбирам форма, която е свързана, която има своя генезис с нещо друго. И затова според мен абстрактното малко се умори като термин, както се умори термина морал и така нататък. Нали знаеш, има едни много важни думи, които се обезцениха поради неточна употреба и в този смисъл абстрактното в нашето изкуство, то вече в този му вид, в който се роди от времето на Кандински и на американския експресионизъм, нали, то не е вече същото. Моята абстрактна посока, бих казал, е по-скоро свързана с природни форми. Аз ги наричам шеговито моите кошници. Те са свързани пластически и в генетичен аспект с плевнята. Кошарата. Кошарата е скорошен проект от 2004. Това беше овчарник в предишното време, пълно с овце. Запитах, нали? И казаха, ами в момента ги разпродаваме тези сгради, правиме някакви такива търгове. И аз, разбира се, го споделих това нещо и с още двама от селото, мои приятели ги наричам. С тях направихме заедно едно сдружение Света Петка с намерение да помагаме на храмовете, които са в селото. И така тръгнаха нещата, направихме всички тези движения, процедурни, нали? Закупихме овчарника, 7 млади колеги, които имаха интерес да дойдат, всеки си откупи според неговите възможности парче от сградата и практически така ние направихме нашия сбор, който след това превърнахме в едно сдружение пак с идеална цел. Той се нарича Дренарт.
Имал ли си през живота си големи разочарования? Може би трябва да говоря повече за това, че аз съм един щастливец. И когато Бог ти даде едно такова щастливо съществуване, доминира моето чувство на благодарност към хората и към Бога, че ми е дадено въпреки всичко. Това, което в момента ме разочарова най-много, като поведение на част от нашата, бих казал, културен интелектуален елит, е, че масовизира се политизирането и на културата. И то с общ знаменател. А в културата е важно изключението. Общия знаменател носи вреда. Сега да речеме това менторско отношение на хора, които даже не са били родени, те и не знаят имената на редица от хората, които за нас бяха водещите. Нали, говориме за Галин, за Генко, за Лика, за всичките тези. Любен Гайдаров в Перник. Той живееше в едно работническо общежитие. В ужасяваща мизерия от сегашна гледна точка. Държеше се като аристократ. Нищо не му пречи. Френска школа живопис. Смее се. Това е изключително вдъхновяващо. Яранов. Какъв човек, вървяха с павката. Те са малко по-възрастни от мене. Те са по-близо до теб в годините. Те действаха вдъхновяващо. И това не се отчита достатъчно. Защото то е здравословно наско. Разбираш ли, не го казвам от сантименталност. Когато беше този период, аз го наричам, понеже съм завършил 75-та година. 78 до 89-та, този период. Ами всеки питаше какво правят тия във Варна във Вулкан. А във Вулкан са Милко Бошков. Знаеш ли, всичките. Просто те бяха двигатели на един процес, който трябва да кажем, въпреки системата. Пловдив, Бургас. Това бяха важните неща. За това трябва да говорим. А не за тая елементарна политическа, че соцкултурата. Чакайте бе хора, няма соцкултура. Има художници и такива, които са принадлежали на соцкултурата, политически услугвайки и. Ама това да се обобщи в един кюп. Това за мен беше голям негатив. Реагираш ли на съвременните събития? Реагирам по своя начин, като ти казвам, че аз съм привърженик на Махатма Ганди и не привърженик. Аз намирам, че в неговия пример и в подхода в политическия живот да влезе и духовен компонент, и ако това не се случи, горко и на нашата планета. Застрашен е Негово Величество живота, ако това не се случи. И моята реакция, тя не е моя. Последно беше, да речем, една изложба, която наричам и кауза, по покана на госпожа Боянова. Тя е председател на фондация Изток-Запад, и Станислав Памукчиев, с който сме близки хора. Направихме една тема на тема ненасилието. На хинди означава ахимса. Това е термин въведен от Ганди. И я показахме в няколко града. Личната пък реакция е темата, която защитавам като художник. Ти си запознат горе-долу. Стрема се да си представям, че трябва по-често да говорим за хуманността, за милостта към природата, за отношението в дълбинен план към живота. Това са моите реакции, защото иначе усещам безсилие. Не мога да кажа, че мога да, когато се говори нещо конкретно, мога да кажа своето мнение. Но истинската ми надежда е това, дано да има просветление в най-високите етажи на планетата, говоря материални и духовни, които да влезе малко по-осезателно идеята и практиката на ненасилието. Олекнахме ли в областта на духовността сега? Много силно. Според мен да. И то по причина, че първо не се говори за нейния дълбинен аспект, а се говори най-вече доминантно за повърхностните й прояви на духовността.
А тя в последно време, може да се каже, че не само в България, а и в световен мащаб има известни неща, които създават въпрос. И сега тук е момента да цитирам този френски философ от последната култура, Робер, след малко, за да не сбъркам името му, дето е написал: без душа сме небесни сираци. И той коментира състоянието на духовността планетарно. Защото тая доминираща агресия, тази безумна лакомия, нали, този стремеж на всяка цена за доминанта на много ниско ниво, това са ужасяващи факти от нашия живот, без да сме преживели, слава Богу, войните, през които минаха нашите предци, които са, аз пак казвам, това са моите хора, моите модели. Как се чувстваш в новото време? Големите неща, които мога да кажа, че са такива за моята пропорция, без никакви претенции, за моя потенциал, се случиха след 1989 година. Какво имам предвид? Случая с колекционера Уго Вутен. Това беше грандиозна случка поне за 100 български художници, в които аз имам удоволствието да присъствам. Там няма кой да не ме е представил друг. Вутен видя една моя изложба, след което поиска да работим, след което каза давай, след което направихме едни други стъпки към други художници. Смисъл, отваряне на вратата. Имаше директен въпрос. Кой според тебе, нали, какви са твоите представи за истински правещите художници? И аз го казах съвсем категорично. След това, монумента на предела. По същия начин то се случи в годината 2005. В новото време се появиха и тези нови български колекционери, които направиха, нали, на морето комплекс Анел. И в този комплекс, който се получи в Хисара, отново беше на база това, което съм познат като художник. Така че мога да кажа, че истински големите реализации се получиха в този период. Общо взето това е, което може би мога да кажа с думи.